Щастлив съм, че аз като кмет и моите съграждани участват в инициативата "Мислиш ли, че познаваш България?". През дългите години на кметуване успях да пропътувам много кътчета на България. Изненадах се, че видях неща, които никога не съм забелязвал. България е прекрасна държава с много неоткрити местенца. Затова пожелавам ви да намерите начин да пътувате именно тук, особено в Южното Черноморие. Имаме удивителен остров, а самата планина Странджа е толкова необятна и толкова неузнаваема, че на човек няма да му стигнат месеци да я опознае.